Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света, науката за изминалата седмица. Днес с Никола записваме първият епизод след първата ни лятна ваканция от историята на това подкаст. Почина ли си добре, Никола? Абсолютно. И заслужавахме, според мен. Абсолютно заслужавахме. Между другото, аз в момента не знам какво да правя, между другото. Да, малко се вдикнал, нали? В студиото има една камара неща, които трябва да се кажат, други, които ти трябва да разкажеш. Ужас. Пък как се държаха микрофони, а сега ще видим как ще оправим. Добре. Михаил Никола, ти готов ли си да започнем? Еми, по-готов няма да стана, така че да действаме. Аре, да действаме. Добре, първо естествено благодарности на вас, нашите слушатели, които ни слушат за пореден път, и на онези от вас, които ни подкрепят в сайта Patreon. Ако искате да ни подкрепите, това е най-готиният начин да го направите, но друг готин начин е също така да подкрепите нашите партньори. Днес наш партньор са от Ozon.bg. Никола, аз като родител тръпна, очаквайки датата 15 септември. Даже не мога да опиша колко рязко се променя начина на живот на човек. Така че аз се радвам, че има всъщност и така, начини човек да си улесни целият този преход. Ага. Ozon правят именно това. Все пак, за да се подготвим за първи учебен ден, е необходима немалко подготовка. За онези от вас, които искат да си улеснят процеса, по издирване на всякакви неща, защото то са химикалки, тетрадки, има ли още тия неща, широки и тесни разбери? Има ги, бе, Никола. Всичко си има, бе, човек. И всичко това го има и на сайта на Ozon, да си довърши, да си плъдна нещата. Така, раници, несесери, тетрадки, учебници, пособия, образователни играчки, слушалки, защото трябва, Никола, трябва да си кул, нали, за училище. Пак даже ако щеш бюро, всичко може да си направиш. Ще направиш собствено даскало в училище. В училище, вкъщи. Всичко го има там в сайта на Ozon.bg. Така че да, ако сте родител, успех с пазаруването, приятели. Благодарности днес също така и на Melon, които, както добре знаете, на нашите редовни слушатели, така са наши партньори от немалко време. Благодарности сме на Melon. Те вече са част от KingCarta. Melon е българска софтуерна компания с офиси в една камара български градове, цели два всъщност, Скопие и Прищина, и са екип от близо 300 души, които са девелопери с огромен опит в веб и мобилните технологии. Така че вие, ако търсите начин да промените живота си фундаментално, Melon е вашето място, изключително, изключително готини и приятни хора. Може да проверите какви са отворените им позиции в техния сайт, който ще видите в описанието на този подкаст. Ами, Никола, аз мисля, че в смисъл устата ми е пълна със снимки. Спрях да пуша, да се похваля на теб и на вашите приятели. Ето, това вече е истинска новина, Петко. Да. И така че, ако... За кой път спираш да пушиш? За четвърти. Добре, мисля, супер. Да, винаги ги спирам за прилично дълго време. Обаче, нали, това как човек спира цигарите е също толкова интересно, колкото хората като ти разказват какво са сънували, така че нямам намерение да отделям време за това. Искам само да кажа, че изключително много силно отделям по някаква причина и може би съм леко сприхав и говоря по-бързо от обикновено, така че моля да ме извините, това е са признаци на абстиненция. Да, аз доста предвидливо съм се разположил на повече от една ръка разстояние от тебе, да не мога ми набиеш шамарите в този епизод. Ще трябва да се пресегна, ако се налага. Добре, внимай какви ще ги дрънкаш, Никола, сега този епизод. Окей, приятели, аз изпитвам абстиненция не само към никотин в момента, а и към любимата ни рубрика, Никола, с която започваме обикновено на нашия епизод, и това е Космос. С какво искаш да започнем, Никола? Ами, Петко, ние хубаво си почивахме този август месец, както и много други хора. Нали, голяма част от хората даже не бяха в София през повечето време, изкараха на градина или по гръцко. Но се оказва, че космическата индустрия не просто не спи, ами доста сериозно действа през този август месец и има доста важни теми, които е хубаво да засегнем и обсъдим, защото ще има хора, които ще кажат, еми, вие не покрихте най-важните неща. Затова почваме с най-интересното от светът на космоса през последния месец. Ще покрием както най-добрите успехи, така и някои неуспехи. Затова започвам с лошото, с неуспехите. Голямата надежда за руското технологично завръщане в космоса беше Луна 25, която е първият апарат от далечната 1976 година, предходният апарат Луна 24, който се приземи успешно на лунната повърхност, даже мисля, че имаше и луноход на борда. Луна 25 почти 50 години по-късно. Какво се случва тогава? Сега се като руската рубла.
Точно така, Петко. Много смешно, Петко. След като навлезе в погрешна орбита, за съжаление, апаратът навлезе в неконтролируемо въртене, при което в крайна сметка мисията се провали. Това се случи на 19 август, когато от контролния център на мисията са загубили контрол с апарата. Всъщност той в този момент се опитвал да навлезе. Той се извършвал критична част от мисията си, критична маневра. Опитвал се да навлезе в подготвителна орбита за приземяване. Видимо от всички данни, които се получиха след разбиването на апарата в лунната повърхност, беше, че руснаците са бързали, въпреки че те няколко пъти обявиха, че това не е надпревара, няма да се опитват да състезават с индийския модул, но ето, че те са бързали и са се опитали да извършат възможно най-скоро въпросните маневри, за да се приземят преди индийският апарат на Южния полюс и да станат всъщност първата човешка мисия приземена там. Нещата не са се случили обаче. А те с какво отстояние бяха? В смисъл, те са очаквали дни. Няколко дена. Буквално въпрос на дни. Защо е било нужно това бързане? Колко пък трябва да го калибрираш този апарат? Даже и на часове до някаква степен. Сега, интересното е, че на борда на руският апарат е имало радиоизотопен термогенератор с плутони. Аз мисля, че в всяка стандартна руска рецепта има парченце плутони. Разбира се. Това придава специфичен аромат. Да. Иначе, съответно, идеята на това нещо не е било като някаква форма на печат руски, защото имаме плутони и ги можем тия неща. Ами идеята е била въпросната мисия да е по-дълготрайна, за да може съответният термогенератор да генерира топлина. Идеята на този генератор не е да генерира електричество, което е интересно. В смисъл, неговата идея е да генерира необходимата топлина, за да може електрониката на борда да не се прецака от свръхниските температури по време на лунната нощ, която трае 14 земни дни. И по време на тези, по време на лунната нощ температурите могат да паднат до минус 200 градуса. Така че е нужно нещо, тъй като по-голямата част от електрониката никак не се чувства добре при такава ниска температура. Идеята на този термогенератор, радиоизотопен термогенератор, емисията да може да оперира продължително време на повърхността. Над година са планирали руснаците, но за съжаление при разбиването на мисията, реално какво сме направили? Ми замърсили сме лунната повърхност с радиоактивни отпадъци. Не го бях виждал по този начин. Това е положението. Иначе анализа на ситуацията след разбиването показва, че основната причина е загуба, поне от Роскосмос, цитират, нали, анализирайки резултата. Много интересен език бяха използвали в изразяването след мисията, в който се четеше печал от страна на екипите. Нещо, което обикновено трудно се долавя в официалната руска кореспонденция, която винаги е доста високопарна. Докато тук видяхме, нали, съобщиха, че в еди колко си часа, еди колко си минути, въпросният апарат престана да съществува. Нали, това много ми хареса, много интересно се изразиха, като основната причина, изтъкната от Роскосмос, беше загуба на ключови инженерни познания и ноу-хау след последното кацане на Луната 1976, с което те признават реално, че космическия сектор, специално в сферата на космическите мисии в Русия, е в своеобразна криза в момента. Сериозно изоставане демонстрира Руската космическа агенция и руските космически технологии. Надяваме се през следните години да могат да наваксат, или не се надяваме, не знам, Петко. Надяваме се, разбира се. Разбира се, смисъл, руснаците има неща, в които са добри, и определено космоса беше нещо такова. Ще видим дали този неуспех наистина пък ще им подейства като форма на мотивация, дори на самата държава да има малко повече инвестиции в тази сфера. Еми, уви, Никола, но природата пък сметка това не познава вакуум, където има простор, той ще бъде запълнен от индийци в случая. Точно така, на съвсем другия полюс са индийците, тяхната мисия Чандраян-3
успешно се приземи на Луната. Започваме с малко предистория. Вече споменахме за своеобразно оформящата се конкуренция между двете мисии, коя ще кацне първа. Не се знаеше до последно дали изобщо ще имат шанс да се съревновават, но в крайна сметка руснаците успяха да изстрелят апарата си на време, за да може да влязат в тази своеобразна надпревара за Южния полюс на Луната. Съответно, индийците и изобщо цялата им нация беше силно ангажирана от тази мисия. Всички бяха пред телевизорите дни наред по-рано. Милиони индийци отправяха молитвите си към различни божества, за да бъдат добре предразположени към тази мисия и тя да бъде успешна, като включително навсякъде покрай река Ганг, нали, свещената река Ганг, са били разположени маслени лампи, покрай големите храмове и храмови комплекси също всички монаси са се молили за тази мисия. Много интересно, нали, тук как е вплетена и самата Лидия, в цялото това нещо. След новината за разбиването на руската мисия, всички доста си отдъхнаха, защото това им даде доста повече свобода, да не се налагаше да бързат. И буквално няколко дни по-късно, 4 дни по-късно, на 23 август, те извършиха безупречно кацане на повърхността, като включително самото кацане беше следено и от премиера и почти религиозен лидер, да, шаман, главен такъв, Рахиндра Моди. На Хиндра Моди. На Хиндра Моди. Нерендра Моди. Боже, Нерендра, да, Боже мили, излагаци. Мен ми направи впечатление, между другото, в речта му, че той каза, това не е успех само за Индия и за цялото човечество, което беше абсолютно готино. Първата, да, му реплика беше: Индия е вече на Луната, да, което беше много силно. Като в интересни сията той се включи на живо, чрез онлайн връзка, от срещата на БРИКС в ЮАР. Няма да обсъждаме политическата страна на формирането на този съюз БРИКС, който тук на земята готвят манджа, там... Да, но пък веднага получиха поздравления от НАСА и от Европейската космическа агенция, както и от кого ли още не. Чандраян 3. Интересно, тук винаги сме си говорили за начина, по който биват наименовани космическите мисии. Тук има известна романтика, както и при китайските. Чандраян 3 означава лунен кораб. Като Чандра всъщност е богът на Луната, като думата освен това значи ярък и блестящ, а Ян означава кораб или превозно средство. Също така приземяемият апарат, пък, който се нарича Викрам, означава доблест на санскрит. И в интересна истината, освен доблест, той е кръстен по този начин в чест и на Викрам Сарабхай, да не му объркам името, така се казва. Това е бащата на индийската космическа програма, който 1947, само 3 месеца след придобиването на независимостта от Великобритания, формира и индийската космическа агенция. Стига, виждаш ли? 47, че те съветите имали ли са тогава? Да. Интересно, да, много интересно ми стана и на мен, че ето, да, но това е... индийския фон Браун, индийския Королев и така нататък, нали, съществена част, основата на индийските амбиции в космоса. На борда си има 8 камери Викрам, като той изпрати вече страхотни изображения, както от Луната, отдалеч от Луната, Земята на фона на Луната, приближаването до Луната повърхност и кацането. Страхотни кадри видяхме от там. Иначе на борда има и няколко инструмента на учени, освен спектрометър, който се използва за определяне на химичен състав на почвата и скалите, имаше и термометър с сонда, който позволява на апарата да измери температурата на различна дълбочина. И той успя да извърши тези опити, като всъщност първите резултати показват интересни резултати, че на повърхността температурите по време на лунния ден надхвърлят 50-60 градуса Целзий. Доста топличко, да, ще кажеш. В интересна истина, с напредване на лунния ден, температурата може да достигне до над 80 градуса. Но... Това е на полюса? На полюса. Вау. Но на 2 см дълбочина, буквално там една фаланга на пръстите ни дълбочина, температурата вече пада на 40 градуса, на 6 см вече са 10 градуса, а на 8 см са минус 10.
Това е заради някакви свойства на реголита ли? Той е изобщо не... Така, това всъщност показва, че лунния реголит има изключително добри термоизолационни качества, конкретно срещу слънчевата топлина, което означава, което са добри новини, защото това значи, че не е необходимо да се дълбае много дълбоко, за да се стигне до най-важното нещо, което търсим на Луната, и това е водния лед. Да. Това е необходимо условие, за да може бъдещите лунни бази, това е основният ресурс на Южния полюс, бъдещите лунни бази да добиват оттам питейна вода и кислород, за да може да живеят колонизаторите на въпросните бази. И също така водата пък може да бъде разделена на водород и кислород, който пък да бъде използван за гориво на бъдещи мисии, които да бъдат изстрелвани от Луната, където ще е много по-лесно, защото Луната първо има много по-ниска гравитация и второ е няма атмосфера. Да, т.е. това беше цялото драпане сега на полюсите, защото... Да, разбира се, заради Луна, заради това, че знаем със сигурност, че там има вода. Да. Вода както на дъната на кратерите, така и под повърхността вероятно доста плитко. Сега, интересното е, че пък изолационните му качества са доста важни и при планирането и конструирането на лунни бази, защото една от концепциите е да се използват инсито, т.е. ресурсите, които има на Луната, да не си носим всичко. То няма как да е друго, че така ще го правим. И единият от начините пък да изолираме термично базата е след като я построим да я покрием с реголит. Това означава, че доста по-тънък слой реголит ще ни е нужен, отколкото първоначално се е смятал. А той изолира се включително и от ниските температури, нали така? Защото казахме минус 200. Точно така. Изолира добре и от ниските температури и много по-важното му качество. Изолира от високо енергетични заредени частици. Ба, ами то е супер! И това само на 10 см примерно надолу. Точно така. 10-20 см. Ние това трябва да почнем си го носим тук и си строим сградите с това. Това е фантастичен материал. Иначе не губиха никакво време индийците и буквално часове по-късно пуснаха ровъра, който е на борда. Те имаха и ровър, който се нарича Прагиян, който пък идва от санскритската дума за мъдрост. И то такава възвишена, безкрайната мъдрост, Петко. Не просто обикновена мъдрост. Те бързаха много, защото съответно се приземиха в началото на лунния ден. То така беше предвидена мисията, да се приземи в началото на лунния ден, за да може да се използва осветеността на този район на Луната, за да се добива енергия с помощта на соларните панели и мисията да може да функционира по време на целия лунен ден, който трае 14 земни дни. Скоба, там има ли плутонии в този апарат? Защото той реши да бъде при същите условия. Няма, те разчитат изцяло на соларните си батерии. Тоест и продължителността на мисията беше предвидена само 14 дни. Затова и те бързат, за да може да използват всеки възможен час, за да извършат необходимите изследвания. А Руслан, какво е планирал? Да остане по-дълго там? И затова... Над година. Затова това е плутони. Така е, вероятно. Да. Въпросният ровър или луноход се спусна по специфичната рампа. Имаше страхотни кадри на това как се спуска. Изглеждаше наистина като... Имаше ли музичка специална? Като анимация. Ами ти ако си пуснеш, може и да има. Не знам. Имаше някаква музика, но нямаше звук от Луната, защото както знаете, на Луната няма звук. Спусна се по рампата. Иначе той е с 6 колела, 6 колесен, тежи около 26 кг. Интересното е, че са взаимствали до някаква степен идеята на Curiosity и на Perseverance, които по колелата си имат специфична шарка на гумите на ровера. Mm-hmm. Те са метални, нали, в случая с Perseverance и с всички луноходи и ровери. Те имат специална шарка, при която като ходи върху праха, остава някакъв отпечатък и конкретно, нали, Perseverance и Curiosity оставаха там JPL, Jet Propulsion лабораторията. Индийците остават ISRO, нали, да, което ти е индийската космическа изследователна организация. Indian Space Research Organization. Точно така. Добре, окей. Сега, започна да се придвижва... Това ще брандираш лунната повърхност за вечни времена, също ми е да, скандал. Между другото, защото... Това е завинаги там. Защото веднъж оставен този отпечатък, да, той ще си остане така, докато нещо не раздуха ли колита, което не се случва много често. Само чакам някой напише там. Да.
започна да се придвижва по повърхността ровъра. На борда си той има два основни апарата. Единият е рентгенов спектрометър, при който пробата се бомбардира с алфа частица и тя впоследствие излъчва някакви рентгенови лъчи, и според спектъра на тези рентгенови лъчи интензитета им може да се определи химичния състав. Също така има на борда и лазерен спектроскоп, който беше доста интересен, защото интересни резултати се добиха от него. Този уред се използва всъщност мощен лазерен лъч, който се насочва към дадена проба, примерно малко камъче или парче или малко лунен прах. Съответният мощен лазер изпарява пробата на момента и това я превръща в гореща плазма, и според цвета на плазмата може да се определи съответно какви химични елементи има в въпросните скали и в реголита. Та за първ път на Южния полюс инструмента на индийците засече сяра, както и следи от манган, силици и кислород, а и освен това алуминий, желязо, хром и титании, така че доста е богата. Парченце плутони, вероятно, от руската не са били толкова близо. Иначе, въпросният луноход, за да не си го представите като нещо голямо, което може да се качите върху него и да го яздите, вече казахме, той е само 26 кг с размер на кутия за обувки или нещо такова, по-големите тия за бутуши, примерно, можеше да се отдалечи само на 500 метра от приземяемият апарат, тъй като използва приземяемият апарат за станция за препредаване на информация. Оттам информацията се предава към Земята. Той не може да се отдалечи много, само на 500 метра, но реално успява да се отдалечи само на 100 метра. За толкова стигнаха ресурсите, пък и явно научните екипи в Индия са били прекалено алчни да използват времето му на място, за да тества проби, което ограничило способността му да се отдалечи много. Иначе интересното е, че пък приземяемият апарат направи, това вече е буквално преди дни, обявиха, че приземяемият апарат е успял да направи изкок. Нали, приземяемите апарати обикновено където се приземят, там се остават. Обаче въпросният приземяем апарат, индийците са преценили, че има достатъчно гориво на борда, двигателите са в достатъчно добро състояние, че той може да ги пусне за пореден път и буквално да се отдели от повърхността и да се премести малко страни. И това е което са направили. Пуснали са двигателите за пореден път. Апаратът се издигнал само на 40 см височина и се е отдалечил на около 50 см. Т.е. направил едно повторно меко кацане и скачайки по повърхността на Луната. Разбира се, както казахме, гравитацията на Луната е много ниска и позволява подобни маневри. Като това дава надежда, в интерес на истината, по-големи скоци да могат да бъдат правени в бъдеще с подобни инструменти, така че приземяемият апарат да не е статичен, а да може да се мести, което ще е супер за бъдещи мисии. Обявиха край на мисията, Петко, докато ние обявиме, че мисията се е случила, кацнала, ровър е излязал, направил проби, всъщност, докато се случи цялото това нещо, индийците обявиха края на мисията за сега. Два дни по-рано, между другото, приключиха мисията, което е интересно тяхно решение, като приспаха апаратите, разположиха... Стендбай. Да, точно така, разположиха ровъра в близост до приземяемият апарат и заедно ги приспаха при 100% пълни батерии, като тяхната надежда е, че когато премине лунната нощ, която напомняме, че трае 14 земни дни, те все пак ще успеят да се събудят. Не е ясно дали това ще стане, защото електрониката не е направена да устои на тези ниски температури, но същото се случи и с апарата Юто на китайците, който също не беше предвидено да може да се съживи, но той се съживи няколко пъти взима проби и така нататък и така нататък. Така че индийците отново стискат палци да се видим какво, да видят какво ще се случи. Те предпочетоха да спрат апаратите малко по-рано, когато ъгълът на Слънцето все още позволява добре огрените им батерии, за да не се случи така, че да не е заредена на 100% батерията. Сега, Чандраян 3, мисията до Южния полюс на Луната, нали, това всичко, много емоции костваше и така нататък. Какво обаче костваше като бюджет тази мисия? Тя имала бюджет от само 75 милиона, Петко, което е доста,
ниска сума за подобно амбициозно начинание. Буквално фрагмент или дори 10, то са... над между 10 и 20 пъти по-ниска от цените на подобни мисии, които се планират от големите нации в космоса. Да, ето, виждаш ли... Това е на цената на два вертолета, примерно, нали, стандартни комерциални абсолютно, машини. Някакви. Абсолютно, доста ниска е цената. Разбира се, те са стъпили доста и на бюджета на предходната мисия, която през 2019 се разби. Там няма research и development, нали, да кажеш. Да, буквално те е трябвало да повторят предишната мисия, която също не е била много скъпа, тя била под 200 милиона, даже по-скоро към 150 милиона долара. И с това Индия се утвърждава на водещото място по нискобюджетни космически мисии. Сега, какво още обаче следва за индийската програма? Това е само началото, ми казваш. Да, такова. Петко, всъщност индийската програма бележи не просто голям прогрес и успех с мисията Чандраян 3, тя бележи огромно ускорение на следващите си мисии. Всъщност, следващата мисия вече беше изстреляна. На 2 септември беше изстреляна мисията Адития L1, което Адития означава слънце на хинди, като това представлява и първата им слънчева космическа обсерватория, която изстрелват. Малко известен факт е, че повечето извънпланетни мисии, които човечеството изстрелвало, всъщност са мисии на сочени към изследване на нашата звезда. Не е случайно, разбира се. Звездите са важна част от разбиранията ни за това как е устроена Вселената и космоса. Да. И имаме само една наблизо. Затова е по-добре да си я изследваме. Пък и знаеш, че от капризите на Слънцето зависи като цяло добруването на всички, на целия живот на планетата. Да. Та и индийците вече имат космическа обсерватория. Какво друго имат в пайплайна? Защото аз тук виждам, че не знам, в смисъл, явно нещата се планират. Колко време отнема от планиране до осъществяване на една стандартна мисия, Никола? Естествено, зависи от сложността, вероятно говоря глупости в момента, но 3 до 5 години вероятно е доста, нещо. Доста приличат на клиничните изпитвания, между другото. Да. Може да се направи директен паралел между 8 и 15 години горе-долу. 8 и 15 години? Точно така. Толкова време отнема от момента на замисляне на мисията, през всичките видове планирания, през тестовите изграждания и разработки на технологии нужни за да се реализира съответната мисия, до изграждането на крайния апарат, всички тестове и така нататък. Доста е бавен процеса, но всъщност индийците го вършат това нещо не просто по-бързо, но и по-евтино, както разбрахме. Да, и прави впечатление, че някакси много през месец някакви неща са планирани. И това не е края, наистина. Значи следващата мисия пък се нарича Гаганян 1. Тя представлява първият полет без екипаж на първият техен орбитален апарат, създаден да превозва трима астронавти. Тоест тук виждаме още по-големите амбиции на индийците да изпращат екипажи на борда на собствен апарат. Но това е около земна орбита. Тук не говорим за лунна мисия, нали? Да, по-скоро на земна орбита, но това нещо... Не е тривиално въобще. Да, да. Но всъщност първата им мисия Гаганян 1 ще бъде без животоподдържащи системи. Идеята е просто да се тестват системите на борда, като това нещо се планира да се случи кога, нали, ти си кажеш след 3-4 години. Не, Петко, след месец-два. Най-много. До края на годината това нещо ще се случи. И до края на годината може да се случи и следващата планирана мисия, която е Гаганян 2, която е вторият такъв безпилотен полет с още повече системи на борда, които също ще бъдат тествани според тях наистина преди края на годината или в началото на следващата. Следващата индийска мисия е Шукраян 1. Страхотни са направо наистина. Гаганян, Шукраян, Мангалян, Дартанян. Точно така. Шукраян 1 пък идва от името на една тяхна светица и от самото име на хинди на планетата Венера. И логично тази мисия е насочена точно така. Шукра, която от санскрит освен това означава и чист, спокоен. Което е доста абсурдно да кръстиш Венера чиста и спокойна, една от най-неспокойните планети в Слънчевата ни система. Като въпросният орбитален апарат, т.е. тя предвижда не просто да прелети към Венера, край Венера да направи снимки, ами да влезе в орбита около посестримната на Земята, като въпросният апарат се планира да бъде изстрелян до година
И съответно целта му ще бъде след няколко години да, да стигне в орбита около Венера и да изследва атмосферата на Венера. Мангалиан 2 е следващата мисия. Мангалиан 1 знаеш чудесно, това беше орбиталния апарат около Марс. Първата им мисия към друга планета, която беше и първият им успех. Вторият орбитален апарат е планиран също за до година. Петката те направо сцепват всички с амбициозните си планове. Като на предишния Мангалиан 1, нещо, което може би сме пропуснали да кажем, батерията му свърши миналата година, учените загубиха контакт, затова се смята, че апаратът е загубен. И последната мисия, за която знаем със сигурност, че ще се случи в близко бъдеще, е Гаганян 3, която е всъщност първият опит да изстрелят индийски екипаж, която се планира някъде за 2025-та, като съответно при успех индийците ще станат 24-та държава в света, която разполага със собствен апарат за извеждане на хора в космоса. Ей, браво на индийците! Индийска му работа. Индийска му работа. Не, но това действително показва до огромният им капацитет да правят неща, които някои хора считаха, нали, че са прерогатив и възможност само на високо развити индустриални нации, каквато Индия безспорно е там, нали, трябва да гледаме нещата малко по-различен начин. След Китай и Индия демонстрира, че големите нации стига да го решат и да го поставят като част от приоритетите си, могат много бързо да наваксат с космическите технологии. Интересен факт, между другото, за индийската космическа програма е, че в някакъв момент, те са се съюзили с руснаците и са се опитали да закупят технологии, да придобият ноу-хау от тях. Но до някакъв момент това партньорство може би е работило, но след това индийците не са били доволни, защото се оказало, че не са добивали необходимите данни от руските инженери. Може би на тях им е било забранено да им казват всички детайли, но по-скоро според индийската страна много голяма част от технологиите са загубени до степен, в която дори те вече не ги познават достатъчно добре. Затова индийците са решили да си разработят всичко изцяло. Да започват от нулата. Да. Добре, някои, които не започват от нулата, със сигурност са американците, макар че и те се първа, те първа се учаха и те как аджаба да повторят това, което успяха да направят през 67-ма година. И девета. И девета, майко, гледай. съвсем глупявам. Ами, всъщност, тъй като аз вече водих подобен спор с един познат буквално през предходния уикенд, когато дали нещо стана дума за индийската мисия и той много уверено заяви, какво па толкова, нали? Да. Това нещо е направено вече, преди толкова години, защо е нужно отново да са просто повтарят това, което предишните великите сили вече са направили и така нататък и така нататък. Още тогава аз ми беше много трудно, защото човек беше толкова убеден, че аз не знаех просто откъде да започна, за да му обясня каква е значимостта на тези успехи в космоса. Вече споменахме, стана ясно колко повече мисии всъщност са планирали индийците, но дори само да разгледаме лунното кацане, нека напомним, че щатите, държавата с най-големия бюджет в космоса, с най-големия опит, най-големите успехи през годините и до ден днешен, кога последно са кацани на Луната, Петко? 72-а година. Аполо 17 е последната мисия. Те никога не са имали роботизиран апарат, който самостоятелно, без участието на хора, да кацне на Луната. Американците. Да. И всъщност те не са много доволни от това развитие на нещата. Вече виждат мястото си на голяма космическа сила застрашено от технологиите, развиващи се в Китай, а вече и в Индия. Да. И затова съответно планират много бързо да извършат повече кацания на Луната и конкретно по-скоро в Южния полюс. Да си припомнят как се прави. Или да се научат наново, както разбрахме от руснаците. Да. Между другото, що се отнася до този спор, аз скоро така разговарях по темата с един приятел и точно аналогията, която пък той даде, беше много интересна. Той каза, да, някои неща са били правени в древността, като, нали, това да фанеш, нали, трима души да фанеме
да кошута, например, или пък да удареш жив звяр, или пък да, да знам, да построиш един долмен или нещо от този род. Айде да пробваме сега, да. Можем ли да го направим или не. И колко точно ще ни коства? Нали, като пари, като усилия, като каквото друго искаш. Нали? Защото сега, за да фанеме сърна, аз трябва да си купя бутуши за 500 лева, камуфлаж и снайперова винтовка, нали? За да постигна реално същия резултат, който е бил постигнан с далеч по-рудиментарни, нали, технологични средства тогава. Така че да, не трябва се, така, да се тривиализират успехите на базата на това, че нещо се е случвало и преди. Напротив, нека се радваме. Та, американците. Извиня. Американците действат вече по новата формула за успех, и това е да не ангажират НАСА толкова много, а просто НАСА да дава пари на частни компании. На които... кой бе? На една частна компания, наречена Intuitive Machines. А, тук ме излагам вече. Останах излаган. Не дават на рация, за съжаление, на НАСА още. Не, просто на другия си мислиха, но да, той е въпрос на не. Време случая... В случая не. Да. Всъщност частната компания Intuitive Machine вече са готови с техния приземяем апарат, който се нарича Nova C, като той беше абсолютно готов за изстрелване още този месец, още през септември, но заради натоварения график на Falcon 9 ракетите ще се наложи да бъде забавен. Той е насрочен за 15 ноември към момента да бъде изстрелян, като известно забавяне се случи след като НАСА звънна два телефона. Това не знам, просто опитвам се да си го представя чисто хардуерно как се случва. В смисъл, ние го получаваме като новина, обаче как се случва? В смисъл, на някой е така му хрумва нещо и вика, я да видя на телефона на тия от Intuitive Machines да им се обадя. Всъщност от НАСА са решили, че би било много подходящо да се премести мястото на кацане от екватора, където е много по-лесно да се кацане, на Южния полюс. Що пък не? В смисъл, е така са звънали и сказали, вашата машинка, дали ще може и на Южния полюс. Ето, не е ли съвсем фундаментално друг тип задача, мисия, цел, ако щеш, нали? На едното, не е ли пак да търсиш вода? Абсолютно друг тип мисия, от Intuitive Machines явно са се съгласили и съответно при успех това ще бъде и първото кацане на частна мисия на Луната и съответно първата американска роботизирана мисия на Луната. Според мен е нещо, което е потикнало този разговор по телефона, Петко, е като са видяли две добре познати суперсили да се борят за нещо, което американците даже не са го и мислили скоро да го правят. Да. Интересното е, че мисията се спонсорира от една програма, която се нарича NASA Commercial Lunar Payload Service, или известна като CLIPS програма, по която се спонсорира и друга мисия, за която ще стане дума сега. Тук много готино съм си го кръстил, нали? Просто защото вече стана дума за обаждане по телефона и си поръчаш нещо, конкретно, нали, си поръчаш вместо на екватора да каснеш на Луната. Сега си пръсти, същият, нали, високопоставен представител на НАСА се обажда и си поръчва тройка ровъри с гарнитура на Луната, моля. Точно това планира да се случи. До година, Петко, 2024-та, американците планират да изпратят едновременно няколко ровъра, три конкретно ровъра, които ще бъдат с размерите на куфър, такъв, който бутаме към летищата, например. И съответно това е в рамките на програмата КАДР, се нарича програмата, която ще трае отново един лунен ден, подобно на индийската мисия, т.е. 14 земни дни. Интересното на тези ровъри обаче, че те ще бъдат полуавтономни. Т.е. операторите на Земята просто им задават някаква конкретна задача и ровърите, използвайки своите процесори и изчислителната мощ на борда, да могат заедно да измислят. Тоест имаш и така наречения крауд компютинг. Те си изчислят примерно сами маршрута, как да стигнат. Сами да си изчислят маршрута, с каква скорост, как да подходят и как най-добре да покрият задачата. Подобно на представи си, как се наричаше това на български? Дрон. Глутница. Като глутница, кучета. Точно по този начин трябва да действат съответно трите ровъра, като те, както казахме, ще си комуникират и помежду си, ще се движат в формация и интересното е, че ще могат, използвайки единичните камери на борда, да извършат стереоскопично картиране на повърхността. Това означава, че когато гледаш едно изображение от две различни гледни точки, можеш да добиеш много по-добра представа и детална визуална репрезентация на...
как да кажа, на релеф. Да. На релефа на повърхността. И съответно същото нещо ще могат, освен на повърхността, да го извършат и на подповърхността, защото имат такъв проникващ през повърхността радар, всеки от тези ровери, така че те ще могат на няколко десетки метра под земята да картират какво има. Това не е лайдар, нали? Не е лайдар. Не е лайдар. Е това е ground penetrating радар, се нарича на английски. Интересно нещо, което ще тестват американците, щом имаш три отделни инструмента, логичното е да видиш какво ще стане, особено факта, че те си комуникират помежду си и си разпределят задачите помежду си. Трябва да тестваш какво ще стане, ако един от тях не сработи, нещо му се случи. И всъщност тъкмо това ще тестват, докато трае мисията. Загуба на единия ровър, защото в реална ситуация може да се случи подобно нещо, което да изисква ти да пожертваш единия ровър, за да добиеш някаква важна информация. Примерно той да стигне до някакво място, което е много трудно да се излезе след това от него, но пък на това място да има нещо много важно, примерно да. Някакъв минерал, който ние да замерим, или пък да нещо друго да направим, и да видят съответно другите два ровъра как ще се справят. Общо взето, това е за амбициите на Луната. Страшна лудница. То е много гъчкано, натъпкано. Нещата се сгъстяват, а надпреварата се затяга. Както се вижда, вече мога официално да твърдя, живеем в много интересни времена и вече официално сме в времето на новата космическа надпревара. Със сигурност, да. Малко е суша с новините покрай Марс, предполагам, или просто ги готвиме за... Там нещата не са се позабавили, нали така? Защото Луна е цяла година, нали си говорим за Луната. Интересното е, че следващият прозорец за изтръване на мисии към Марс е до година. Значи до година. Когато пък, до сега, за сега знаем със сигурност за Мангалян 2, да. Индийската мисия, че ще тръгне на там. Ще видим през следващите месеци дали американците ще са готови с още нещо. Ми хубаво. Добре, това са мисии, които са за така наречената близката чужбина. Какво става с малко по-фундаментални изследвания на Слънчевата система, бе Никола? И отвъд включая. Абсолютно. Една от най-дълго очакваните мисии е Озирис-Рекс. Озирис-Рекс мисията, за която много хора, които ни слушат редовно, ще се сетят, че кажат, това е старо, нали? Вече сме говорили за него. Но може би сте забравили, че Озирис-Рекс в финалните етапи на своята мисия около астероида Бено успя да вземе проби. Всъщност мисията беше изстреляна през 2016 година, прекара 2.5 години в орбита около въпросният астероид, който в интерес на истината до ден днешен е определен за един от най-опасните астероиди, познати за човечеството. Защо най-опасни? Защото орбитата му пресича Земната. И на определени интервали той ще се доближава опасно близко до планетата ни. Той е астероид с диаметър 500 метра, т.е. никак не е малък, огромно парче скала. И толкова падне, той със сигурност ще е точно в центъра на Манхатън, защото не знаем, че къде се случват нещата. Къде е другаде? Като следващия голям шанс, който се определя на 0,05% да порази Земята, е през 2182 година. Това е най-високия процент. Да, и добре. Въпреки това е определен за един от най-рисковите астероиди, които знаем. Достигна целта си през декември 2018 година и установи с изненада, че съответният астероид не е масивна монолитна скала, а представлява е от типа купчина чакъл. Астероиди тип купчина чакъл. Представи си множество парчета, по-малки фрагменти, камъчета и скалички, които са обединени в едно. Сега, това е интересно дали е супер от гледна точка на планетарна защита. Оказва се, че не е баш супер, защото... Аз предпочитам да цапнат със съчми, отколкото с гюле. Той наистина би се разпаднал във въздуха, но въпреки това огромната му маса все пак би нанесла сериозни поражения върху Земята. Критичното при удари на астероид са наистина тяхната маса и скоростта, с която идват. И разбира се, гълба, под който падат и така нататък. Например, астероида, който ударихме, ако си спомняш в тази мисията DART, да. Той беше доста по-стабилен, доста монолитен и ние успяхме да установим, че при подобен кинетичен сблъсък ние можем да го отклоним. Да. Обаче сега си представи нещо, което е съставено от такива малки частички, те не могат да придадат енергията. Просто, така че при подобни астероиди подходът със сигурност трябва да е различен. Сега,
Очаквало се, нали, преговаряме как мина мисията до сега, очаквало се повърхността да се състои от фини частици, подобни на реголита на Луната и така нататък, но представи си го подобни на пясъчен плаж. Това е което са очаквали учените, но при приближаването на сондата се вижда съвсем различна картинка. Повърхността всъщност е осеяна с големи неправилни скали. Вероятно учените смятат, че това се е случило такива с размери на автомобили, си представи. И учените смятат, че по-финният материал се е спластил във вътрешността на астероида с течение на милионите години след като той се е формирал, а пък по-големите са излезли на повърхността му. Това какво значение има за нас? Ами прави този астероид доста по-труден за кацане на повърхността. А чакайте, що се очаквали да е като плажен пясък? Смисъл, такъв, такова ли е стандартното покритие на астероидите? Смисъл? Това са очаквали, смисъл, те като са видяли, че е от този тип и са очаквали да е ситен пясък и да е лесен. Песък. Песък, охо. Иначе, когато мисията, когато една мисия е в космоса и ти се натъкнеш на нещо неочаквано, не можеш да върнеш мисията, да я оправиш и да я върнеш отново. Да. Особено когато става дума за междупланетарни мисии. И единственото, което можеш да направиш, кое е според тебе? Да стискаш палци. Не, Петко, и това също. Това винаги. Или да палиш маслени лампи по речето на река Ганг. Но имаме и други сили. Това е, можем да променяме софтуера. Е, да, да, да. Това е нещо, което всъщност може да се прави. Обикновено с това са заети. С това са заети. Точно така. С това са заети хората, които контролират тези мисии, да решават проблеми, като просто апдейтват софтуера. И това е, което са ни направили екипите на НАСА, като те са препрограмирали камерата на борда да картира повърхността с разделителна способност от няколко сантиметра, което е отнело доста време на апарата, но той в крайна сметка е добил една много по-ясна и детайлна картинка за това как изглежда повърхността на астероида, което пък помага в последствие, защото тези данни се вкарват в навигационния компютър, за да може той да се избере подходящо място за взимането на проба, защото това беше в крайна сметка идеята на тази мисия. Тя трябваше да се доближи, да кацне, не да кацне, буквално да допре повърхността, да вземе проба и да излезе отново в орбита. И да се върне на Земята. Мястото, което си е харесал навигационния компютър, е било с диаметър 10 метра и е заобиколено с доста опасни скали. Така че компютърът е бил научен, били са му вкарали необходимите данни, той да разпознава това място с диаметър 10 метра и ако поради някаква причина при снижаването си по посока на астероида, той започне да се отделя от тия 10 метра и няма да ги оцели, да може да се вдигне обратно, да изчака още едно завъртане около астероида и да опита отново. Интересното е, че самия Брайан Мей от Queen, който всички знаем, че е астроном, е участвал в избора на мястото за кацане, като той е специалист точно по картиране на повърхности на небесни тела и конкретно на астероиди. Нещо, което аз никога не съм подозирал. Оказва се, че покрай това изследване той е направил цяла такава професионална книга, нали, не е такава книга, да е двамата с тебе си четем преди лягане, по-скоро за астрономите, но виждаш какви знаменитости са нужни, за да може една мисия да се... Ето, виж колко е готин. Увековечи с успех. Иначе очакваше се също поредната заблуда, която са имали учените, е факта, че те са очаквали повърхността да е сравнително твърда и добре спластена. Но не така са се случили нещата по време на взимането на първата проба. Оказва се, че повърхността била мека като вода. И всъщност инструмента при взимането на пробата е потънал 50 см в ситния чакъл. Така, врязал се и започнал да потъва като в плаващ пясък. За щастие не е потънал достатъчно, че не мога да излезе. Двигателите са се задействали достатъчно на време, за да може апарата да не се разбие, да се издигне отново. Като интересното, което ни очаква този септември, Петко, е, че този апарат, тази проба, която е взел, ще очаква да се върне на 24 септември, малко след един от националните ни празници, като, мисля, че в неделя се пада, като въпросният апарат ще освободи капсулата с пробите от астероида, общо 250 грама от астероида ще има на борда, като капсулата всъщност е доста подобна, представи си е като малка версия на капсулите, с които кацат астронавтите. Да. Там Союз, Аполо, там Орайон от по-модерните, то е някаква по-мъничка версия.
която ще планира да се приземи с парашут някъде в пустинята Юта, а от НАСА вече са подготвили специален център за приемане на пробите в Johnson Space Center на НАСА в Хюстън, и първата информация от анализа на тези проби ще е налична до дни след като те бъдат приети. Любопитен факт, който сме споменавали преди, ще го кажем сега. Това е изцяло американска мисия, но в крайна сметка тя е добър пример за международна колаборация, защото проби от въпросният астероид, чиято възраст се оценява горе-долу около 4,6 милиарда години, т.е. в началото на формирането на Слънчевата ни система, т.е. ние ще добиеме страхотна и много важна информация за това как се формират планетарните системи около звезди и конкретно характеристиките на формирането на нашата Слънчева система. Та американците ще раздадат проби и на други нации, и то не просто, те ще раздадат по-голямата част от пробите, 75% от пробите ще бъдат раздадени на учени по цял свят, само 25% ще задържат. Но сега, това е след като ги анализират първо в центъра. Да, в да си изберат, кои точно 25% да си имат 5%. Да ще си оставят там, където има органика и там, където има възможност да използи нещо, което, нали, първо да ликне в лабораторията. А песъка ще го дадат на... песъка ще го дадат на останалите. Да. Гъс. Добре, ами... А SpaceX, Петко? Нищо не си ме питал за тя. Ами аз не съм сигурен дали искам никога да те питам неща SpaceX. Ще обясня каква ми е драмата всъщност след малко и с това мисля приключим епизода. Ма кажи какво се случва, има някаква годишнина тук. Не годишнина, ами някакъв празник. Стоупразен юбилей, защото SpaceX изведаха 5000-ния си Starlink през август месец. Още едно изстрелване имаха вече междувременно, така че вече имаме над 5000 Starlink-а, които обикалят в орбита около Земята, като поначало те имат разрешение, официално разрешение от контролният орган да изстрелят 12 000 сателита, а са пуснали запитване за още 30 000. 30 000. Тоест не до 30, а още 30. Иначе и други успехи имаха те съвсем наскоро в края на август. Върнаха екипажа на Crew 6, т.е. използвайки Crew Dragon капсулата си, и изстреляха нов Crew Dragon, който закара пък новият екипаж от нови 4 човека за Международната космическа станция. Иначе до към края на август SpaceX вече имат повече изстрелвания, отколкото са имали за цялата предходна година. Със сигурност те ще си минат рекорда с много. Да. Ще видим те първа с колко. Ами, страхотно. В смисъл, знаеш колко дълбоко уважение изпитвам аз към SpaceX, към това, което техните инженери са постигнали, към нещата, които продължават да постигат. В смисъл, сигурно промениха космическата индустрия, вкараха в съвсем нова епоха, и това става и благодарение на гения, в крайна сметка, на Илон Мъск. Сега моята драма тук е за да обясня, нали, какво път толкова всеки път се пения от цялата тая история, е, че сега ти казваш, те са колко 5000 вече са сателитите, това със сигурност вече са повече от половината тела космически, които има около околоземна орбита, със сигурност. Много пъти повече от функционалните сателити, от всички от други, функционални сателити. Да, да приемем, че поне две трети от тях. И това, до толкова доколкото, нали, само по себе си не е проблем, всъщност видяхме първо, нали, доброто дело, което той безспорно направи още с, нали, началото на инвазията март месец, феврари месец миналата година от руска страна, че именно Starlink беше това, което направи възможно изобщо украинците да се съпротивляват по какъвто и да било начин, тъй като, дали, по някакъв начин съхрани дигиталната им инфраструктура, им даде възможност да продължат да се бият. Но имаше един епизод, не знам дали хората си го спомнят, по време на войната, когато той просто реши да го спре за малко. И реши да го спре за малко, просто защото, нали, е така. Нали, защото, нали, тогава имаше проблем с това, че Пентагона, нали, не плаща сметката за това нещо, това нещо си има някакви оперативни разходи и прочее и прочее. Въпросът е, че без абсолютно никаква координация, без абсолютно каквото и да било съгласуване с когото и да било, той просто спира нещата и някакви хора почват да умират от това нещо. И сега, отново, нали, тук, нали, няма да си говорим за, нали, конкретно моралната вина на Елон Мъск, няма да се правя тук на морален философ или да осъждам който и да е. Това, което ме притеснява, е индивидуалната му способност той да, така, да натиска копчето на една вече изключително фундаментална и важна дигитална инфраструктура на цялото човечество. В един момент, без Starlink няма да може.
на много места. И той не е един от най-мъдрите хора. Трябва да кажем, че той е страшен дразнител. Той дълбоко почва да изтрещява, нали, няма да го коментирам като инженер, но със сигурност като гражданин. Да, като гражданин тежко изкофява напоследък, което е притеснително само по себе си. Нали, ти да изпаднеш в ситуация, в която там началника на генералния щаб на американската армия да се обажда и да се моли, бе, Мъск, какво става, бе, брато, дай тук да направим нещо. Имаме сериозен проблем, нали, в крайна сметка. И това не е нещо, което трябва да се допуска. Дали, подобен монопол, особено, нали, тук няма да си говорим и за, нали, за принципа тук, как се наричаше това, нали, че може да имаш и благороден владетел в крайна сметка. Аз не бих стискал палци, че някой би останал добронамерен или благороден. Знаем властта какво прави обикновено с хората. Нали, но особено в случая, в които виждаме, че Мъск очевидно изтрещява и изтрясква по някакви въпроси, цялата е тази инерция, която някакси сме натрупали и факта, че никой не удре малко в спирачките или да се опитва да забави този процес, нали, да той до такава степен да монополизира космоса и интернет дори, малко ме притеснява. Това ми е драмата с него. Че не го харесвам като личност, пък му даваме все повече власт. Да, това е безспорно и е нещо, което притеснява много хора. Нещо, което и породи до голяма степен форма на конкуренция на неговите Starlink мрежа. Вече имаме два кандидата, вече започва да се говорят за поне още два. Да. Нали, OneWeb мрежата, която... Да, и това трябва да са обществени неща. В смисъл, факта, че виждаме, нали, Индия правят нещо, Китай правят нещо, Русия правят нещо, в щатите го правят компании. Нали, лошо няма, те го правят по-добре, по-бързо, по-евтино, по-иновативно и по-итако, но те отново в крайна сметка боравят с обществени ресурси. Не искаме да се стигне в ситуация, в която да трябва да се молиш на то или на оня, а държавата някакси винаги трябва да има алтернатива, особено. Нали, мисля си, че не би следвало една държава да абдикира от отговорността си да изгражда критична инфраструктура, пък била и тя високотехнологична или каквато и да била друга. Нали, тук не трябва да говорим само за пътища и болници, ами и за това да се подсигури обществени интереси в тая сфера. Аз разбирам чудесно какво имаш предвид, но знаеш много добре, че бизнес логиката не говори по този начин. Всички тези неща обаче могат добре да бъдат регулирани с въвеждане на необходимите регламенти, които да санкционират съответно всеки, който ги нарушава, пък бил той монополист или не. Същото се случва с мобилните оператори, които са частни компании, но всъщност те са ангажирани да предоставят 24-часов сервис при всички условия, а не в произволни техни решения. Точно така. Да си спират. Да. Пък и държавата в крайна сметка има монопол върху насилието, така че просто ще изпратят 5 морски пехотинци и ще си вземат SpaceX, ако се наложи. Просто като теоретична постановка на МКФ, то не е теоретична, ами вече има и практически така проявление в реалния свят. Аз подозирам, че това е до някаква степен изпъкнал и в разговора, въпросния разговор на някой американски генерал с Мъск след това. О, със сигурност. Със сигурност, нали, не му се е молил, ако мога така да се изразя. Най-вероятно не му се е молил, но със сигурност е следвало да бъде и доста деликатен, според мен, защото... Да, ситуацията е деликатна. Така и конгресмени са му звъняли и пробеят на една върволица хора, които да ходят да му чукат на портите, бе, човече, дай тук да не се лигавим, ако може, нали, да такова. Както и да е. Добре, ами, Мико, аз предлагам да приключим с днешния подкаст. Беше истинска привилегия отново да започнем да записваме. Приятели, се надявам да ни слушате и през този нов сезон. Забеляваш, всички предавания имат нови сезони, ари и не така ще го обявим. Така, звучи по-грандиозно. Да. Между другото, то точно съвпада с някакви сезони на разни реалита тръгнаха. Абсолютно. В момента. Абсолютно. Влизаме в директна конкуренция. Както... Ние сме да, кой е по-кринджи, нали, в случай. Мисля, че тук ги сцепваме всички. Тройката мастър шефове. Видя ли го? Как и да няма го коментирам то в средата. Chicken face. Добре. Да, ако имате какво да споделите и вие, пък за това какво да очаквате от нас през новия сезон и с какво настоящите реалити шоута ви дразнят жестоко и с какво ние сме по-добри, може да ни кажете. Ако смятате, че те са по-добри, не ни пишете, ще се огорчим много. Да, хора, давайте ни фидбек, за да правим този подкаст по-добър. За съжаление, личностите си вече не можем да ги променим. Те са издълбани дълбоко в камък, така че тук удрете на камък. Но да, що се отнася до съдържание, давайте ни предложения, съвети, коментари и каквото друго си пожелаете. Междувременно сме в добра компания. Нашите партньори от OZON.BG правят възможно лесно пазаруването за новата учебна година. Един много тежък
тежък, тежък процес на адаптация за всеки от вас, който е родител и има деца или пък е ученик. Те за това са направили националния празник да е 6-ти, за да имаш време така малко да се починиш, да ходиш да купиш тетрадки. Точно така, точно така. Процесът е лесен вече, само така може си стоите пред компютъра и с една мишка набързо Озон са ви направили нещата много интуитивно и много лесно и много приятно. Благодарности и на другите ни партньори от Melon, Melon, които искат вас да отидете при тях, защото те са една страхотна, фантастична компания. Аз лично съм се срещал с лидършипа, между другото, и бях изключително приятно, така изключително приятно впечатление по съвсем друг повод, между другото. Знаеш, че аз не съм човек, който се занимава с такъв тип неща, но виждайки топ шефовете на компанията, един шаут-аут тук към, да ги казвам ли поме шака? Не, само към шака. Нали, но наистина страхотни хора, така че ако търсите промяна в живота си или искате да отидете на едно много по-добро място, може да проверите свободните позиции на Melon, които освен че са супер яка софтуерна компания, само вижте каква кауза са си осиновили. В смисъл комуникация на науката. Това не всеки го прави. Абсолютно. И си кръстили фирмата на пъпеш. Не на пъпеш. Изяжте един пъпеш, докато още ги има на пазара. И всичко хубаво от нас. Да, подкрепайте ни, като подкрепяте нашите партньори, останете здрави и до следващия път, приятели. Чао! И виж, нещо забрах. Subscribe and like.